Аз съм Петър Стайков, студент. Чакай, сме по бригадите. И съм бригада. Здравейте, аз съм Маги от Юзит и днес ще си говорим за бригади. Аз съм била 4 пъти и днес се срещаме с Петър, който е ходил 2 пъти. Дошли в поредния епизод на Здравейте, аз съм Петър, както май казва. Аз съм Петър Стайков, студент по право в УНСС и съм ходил 2 пъти в САЩ на бригада в Аляска. На каква позиция си работил? Значи първата година бях като готвач и втората година бях като сервитьор. Като направих най-добрата промяна от първа и втора година, лично за мен, сервитьорството ми хареса много повече. Ти каза, че си била и ти на бригада. Всичките години една и съща работа работи или ти като мене сменя позицията? И аз сменях позиции в Америка, изненадващо лесно да сменяш позиции. Последните години също бях сервитьор, че даже барман. Преди това работих в Луна парк, първата година, следващите 3 сервитьор. Аз първата година бях само готвач, смисъл и на първата и на втората работа имах периоди като dishwasher, но да, лесно, лично за някои хора доста трудно да излезеш от комфортната зона, в смисъл от мяч на чини dishwasher до готвач, пак има някакво напрежение. Някои хора предпочитат да си седят в комфортната зона, да си мият чините и да не говорят с никой. Така че зависи от човека и от индивида дали иска да се промени позицията. Нали, аз съответно се промених, както и ти като гледам си промени доста. А като споменаваш втора работа, лесно ли си намери втора работа? Майко, това беше сигурно така, аз как се намерих втора работа. Отивам в ресторанта срещу нас. Срещу нашия ресторант има друг ресторант, който реално е по-голям и по-добър. И си викам, бре, то ще има много място. Отивам там, пиша си бланката, пращам и имейл на менеджерката и пращам имейл на компанията. Като цяло, аз наистина исках втора работа. Аз наистина исках тази втора работа. И какво става сега? Минава една седмица и те ми връщат отговор. Да, можем да те наемем. Отивам там, dishwasher, няма проблем, 6 дена в седмицата. Аз викам, давай колкото можеш, аз искам само да работя. И какво разбирам? Имало някакъв 70 годишен американец, който имал проблеми психически и са го уволнили. И аз същия ден питам дали има втора работа. Тайминг. Моя опит с намиране на втора работа е отивам в който и да е ресторанче, защото при нас има в града, в който аз ходих, има просто уличка с много ресторанти и отивам и питам, здрасти, не имате ли? Примерно 5 места ще кажат не и 6-то ще каже да и буквално са, кога можеш да почнеш? Аз ми, утре. И какъв е извода? Колкото може, повече питай и бъди малко по-нахален. И ако решиш да се връщаш, нали, за втора година подред и втората работа ще ти имат предвид и директно можеш да почнеш с 2 работи. Нали, плюса от това да се връщаш. Да, плюса ако ходиш повече от веднъж. Да, реално, когато ме питат защо се връщам на същото място, това е един от плюсовете, че вече имаш гарантирана втора работа. Ами то, не знам, лично за мене, аз защо се връщам, защото в Аляска аз съм в едно малко селце и се чувствам все едно съм в моето село. Не знам как го кажа, наистина все едно съм в моето село и отивам на гости на баба. Наистина по такъв начин се чувствам, защото отиваш там, всички са същите собственици, менеджери. Просто отиваш и все едно, бабе, лятната ваканция тук ли ще се? Да. Говорейки за бабите, как клиентите, аз като бях сервитьор тази година и една баба реши, че ще ми набута освен бакшиша и още пари е такава, ти си толкова смело момиче да дойдеш самичка до тук, ето вземи и беката. Мерси, баба. Значи моите не вика, ти си толкова смела. Моите си бяха, добре, бачка е моето момче, ще се оправиш. И така, значи първата година бях реално ти няма да си само на линията, може и да, както се казва, да препваш, нали, да подготвяш храната за линията, за готовки. То наистина е така, преп и лайн кук сега, аз се излагам. И реално отначало почнах да правя бисквити. И аз си викам, това ще правя само. Само месех тестото, правя ги във формичките и това е. Нареждам бекончето. Бисквитите? Да. Какво? Не, нареждам бекончето отделно, в смисъл. Правях си бисквити, правих си бекончето отделно. И си викам, добре, но после ме сложиха на самата линия и почнах и да готвя. Най-забавното нещо за мен, сега не знам как ще прозвучи, но беше стреса. Защото много беше забавно, понеже изведнъж идват 15 билетчета
и ти някакво сърцето ти почва да прави така да тупти. В смисъл билетчета с поръчки. Да, с поръчките. Да ми тикети, реално искай да го кажа на английски, защото ще ми кажеш, кой ги разбери. Разбери. Да. Идват ти 15 билетчета и ти няма какво да правиш, мисъл, да се стегнеш и да почнеш да готвиш. И сега ще дойдат хора с алергии, с сумати глупости, където трябва да внимаваш, което го прави още по-трудно, но още по-забавно. И така да е, в моят ресторант първата година аз исках да се докажа, защото като вършиш работа, аз се обичам да я върша като хората. И слагаха ме и като мяч на чини, и като, както ти казах, да правя бисквити и да готвя. Аз не се опаквах, защото ми даваха часове. Реално, колкото можеше повече часове ми ги даваха, наистина. А не можеше и да се оплача на шефа ми, защото шефа ми хем и чините, хем готви и някой път ги прави трите едновременно. Аз нищо не може да му кажа на този човек. Аз, ако трябва да се оплаквам, той прави 1000 пъти повече неща от мен. А по принцип не е така. По принцип повече сте чували, не знам при тебе как е, че някои са по-мързеливи и оставят на студентите да вършат повече работа. Този човек правеше всичко. Нищо не мога да му кажа. И така първата година се доказах един вид и втората година му казах, сега, дай да измислим между сервитьора. Сега, защото колкото и да е кухня, аз искам и да говоря с хората. Между другото, никой не говори колко лесно е това. Супер много приятели отиват на една позиция и казват, знаеш какво, повече ми харесва друго и без проблем ги сменят. Ами, реално аз си мислех, че добре, не бях лъжал в кухнята и си викам, 100% иска да се върна като готвач. Те няма как да всичко мина, ресторанта, добри ревюта, не се опаква от храната, от закуската. Аз бях на закуските, сутринта почвах храната в 7, нали 6 нещо докато стана. Но и си викам, няма как, те ще ме върна в кухнята. И той каза, добре, споко, ще те оправя. И нали, след няколко месеца ме пращат оферта като сервитьор и аз викам, ти си много готин и станах сервитьор. Сега не знам, сервитьорската работа също си е доста... То зависи пак от човек. Реално, ако не искаш да говориш с хората и имаш, сега пак ще го кажа на английски, ама social anxiety. Ходи ги разбери. Да, Counter 3. Да, тук да не слагаш counter. И ако се притесняваш да говориш с хора, ще е доста трудно. Няма как. И нали, отначало ще се притесняваш английският ти, акцентът ти, те дали ще могат да разберат. Първият работен ден беше много стресиращ. Системата се бъгна. Никога не съм бил сервитьор в България. Аз не знаех какво... Викам си първият ден, добре, така лесна работа. Системата се бъгна. Само един сервитьор беше сутрин на закуска, а в принцип са трима. Нали, един сервитьор и мене, който си няма и представа. И нали, първият ми ден очаквах да съм сянка, да обикалям само след сервитьора и да се уча. Но по едно време менеджерът каза, нямаме сервитьори, ти си. Давай, отивай тия хора там да ги посрещаш. Аз отивам, то треперя, то... Водичка. Да, и първият ми ден беше много стресиращ, но вторият ми ден не беше по-добър също. Но третия ден за късмет. Аз не знаех, че имат температури за бургера, защото тук в България, като си поръчаш бургер, не те питат как го искаш сготвен или много рядко те питат. Какъв ти го дадат, нали? Да, буквално. И съответно ми казват well done, защото го искат добре сготвен и аз на първия си ден казах thank you, защото тъй като браво, well done. Само за well done, моля, своем каунтър на тебе, защото не е честно, ако правиш ходи ги разбери. Ти имаш ли някакъв, или каза, че не си имал никакъв опит и тогава би ли казал, че е било много трудно или нормално да свикнеш да работиш, като до сега не си имал такъв опит? За мен лично няма трудна адаптацията, защото то е работа като работа. Те не очакват, нали, американските шефове не очакват, че изведнъж ще свикнеш и ще станеш най-добрия. Да, при нас дори за сервитьори имаше хора, които нямат никакъв опит. Аз също нямах никакъв опит и не са имали някакви очаквания или нещо. Имаше, примерно, седмица тренинг, ходи ги разбери. Каунтъра. И да, и после някак си потръгва изведнъж. Да, то е много готино, особено да развиеш умения, което никога до сега не си го имал. В смисъл, аз бях от тия неопитните сервитьори, сега трите чини ми бяха малко трудни в ръката, но сега свикнах накрая. И като се научих да нося и 4 чаши, нали, като ги хванеш така и като ги сложиш 4 чаши, бях някакъв, аз така много почнах да ги разбира нещата. Ако си в кухня и
като сервитьор пак ще придобиеш опит, където може да ти е ценен дори в България. Буквално където и да си, може после да си използваш тези skills. Да, аз като бях готвач, много почнах да готвя, като се пребрах. Наистина много почнах да готвя и вече там, нали, шефа ми е работил в Hell's Kitchen, учи ме как да, нали, Америка, не е тукашния, научи ме как да се държа ножа, нали, по-правилно, по-бързо да реже и някакво идвам тук и бабо, гледай как има, между другото, много сайд история, бях на прасе при нашите и те много режеха там баба ми лук и аз викам, гледай сега, какво ще ти покажа, хванах тази глава лук и само е така и я гледам в очите, прац, и айде. Така че ходете на бригада да помагате на баба си с прасето. Да, и връщаме се отново в main story. И друго, самото подобряване на говора ти, акцента. Имах един колега сервитьор, работя с него 2 година и той ми каза, значи английският ти първата седмица няма нищо общо с английският ти първия месец. Да. Направо, той казва, има огромна разлика, човек. Защото ти го говориш всеки ден, то няма как да не се подобри. За 1 месец наистина много се подобрява самия език, самия акцент, всичко. Но лично за мен, аз като се върна и като рестартирам малко, нали, пак ще започне... Това ми се случи. Да. И реално наистина отнема някакво време, докато да вземеш пак да си говориш супер свободно такова. И мои американски приятели бяха казали Your English is leaving your body as you're leaving the States. Да. Така че да. Да, ма ти там си принуден, ти няма как. Смисъл, ти трябва, не трябва да говориш. Като говорим за това, трудно или лесно ти беше да си намериш чуждестранни приятели? Имаш ли някаква езикова бариера? Чуждестранни приятели, първо от начало почваш с българи. Запознаваш с тия българи, които са там. При мен нямаше. Нямаше българи? Аз си харесах място, на което да няма българи. Добре. При мен лично аз започнах с запознанството ми с българите там. Нали, все пак наши сме си, няма как да не си говорим с тях. И после на работа започнах с американските колеги. Имаше доста забавни истории, защото един американски колега тогава беше мениджър. Той е 1 година по-голям от нас и беше мениджър. Беше супер забавно, защото той вика, брат, ти какво си мислиш, като съм американец, аз разбирам от футбол. И той верно не се разбираше от футбол и нали станахме си близки, спорта да сплотява. И иначе от Ямайка, от Китай имах много колежки, даже научих малко китайски, но няма да се излагам сега да говоря. Нашите фъдранъри бяха китайци и не знаеха някои думи и аз учих как на китайски да кажа, може ли да донесеш вилица? Това звучи много сложно сега на китайски, може да я пробвай се. О, не. Някой ще говори китайски и ще каже. Да. Иначе го помня. Иначе имаше много тайландки. Салади. Реално много приятели, като се замисля чуждестранни. Нали, поддържам контакт до ден днешен. С американците си станах много близък. Не знам, смисъл, наистина ги чувствах като... Защото като се върнах 2-та година, повечето американци от 1-та година се бяха върнали. И аз едно се връщам като, пак казвам, приятели на село. Да. Кумшият Гошко и той се върна и да ходим си играем с него. Да. Иначе и на тях им е интересно да се запознаят, нали? Защото България е малка страна. Не много хора се чували. Ти като кажеш, и аз се запознах с българи, нали, американците като запознаят с нас и те научават много неща и за България и даже повечето, сега не младите, но на 40-50 годишни менеджери, даже идват в България. Те правят това Дунав круиза, където накрая приключва във Видин. Европейско трипче. Да, европейското трипче и някои даже с самолети правят в София, Пловдив, Варна, Бургас. Много готино, наистина, и питат за съвети. Много клиенти, между другото, питат за България, защото ти с нейм тага. Това ми беше следващия въпрос, понеже аз бяха ми казали, че американците не обичат чужденци и съответно се подготвя да ни мразят, така. И в момента, в който аз ставам сервитьор и постоянно говоря с американци, те усещат европейски акцент и разпитват и бяха толкова любопитни и мили и никога не е имал някаква нападка. Ти защо си от Европа тук? Да, аз имах много ситуации. Те казват, браво, моето момче, пожелавам ти един ден да станеш американски граждан. И аз, добре, мерси. Не знам, приемам го за комплимент, не знам какво... Те ми казаха, ти не си от тук, нали? И аз, защо? И те,
Много си позитивно, то тук всички са едни умрели. Не, в смисъл, при мен е точно обратно. Да, аз имах впечатлението, че европейците са някак си, не знам, начумерени, американците се small talk, се усмихнати. Small talk, нали, при американците винаги трябва да има нещо от сорта на здравей, как си, и какво правиш, и държат 10 минути там. Да, ти като сервитьор, има разлика да си говориш с американци и европейци, защото американците те разпитват целият ти живот. Откъде си, що си, какво правиш тук, с кой си... Ма не го казват с лошо, то си genuinely curious. Върви си разговора. То храната идва и те пак продължават да говорят. В смисъл, хората са гладни, цял ден са били там. И аз им нося храната и те не, стой. Я чакай, че ми стане интересно. Ти от кой град си там? Моля ли го произнеса и аз? Една водичка. Добре, ще стръпна една водичка. Само чувам саунд ефект, който... Изпихме водата, сега кажи за храната. Кой ти е любимия американски фастфуд? В Аляска, между другото, нямаше чак толкова много фастфуд брандове. Нали, пак ги имаше, но ще кажеш, те не бяха на същото ниво, където са в Калифорния, примерно. И като бях сега казах Калифорния, но сега ще говоря за Вегас, Невада, защото там опитах за първи път In-N-Out. Обожавам In-N-Out. In-N-Out, нали, сега, за мен си беше много добър бургер. Пак е от, нали, Макдоналдс типа. Картофките но... беше, ще кажеш, че е по-прясно, не знам как да го кажа, защото слагат и доматчета, и марулка, и са малки такива, нали, опаковани бургерчета. Месото има вкус на месо. Да, и месото има вкус на месо. И на същото отгоре не бяха много скъпи, защото, доколкото помня, $11 беше 2 бургера и картофки, нещо от този сорт. Не, защото беше супер ефтино за щата Вегас, смисъл за щата Невада, в града Вегас. Да, човек си помисли, че в Вегас всичко е скъпо, а то всичко беше толкова ефтино и хотелите бяха супер ефтини. Кейнс. Shake Shack. Кейнс. Това не ми хареса толкова много. Не, мен Кейнс ми беше, значи, много трудно. Между другото, между Кейнс и In-N-Out горе-долу са на едно. Стига, аз съм между Shake Shack и In-N-Out. Аз Shake Shack, като пробвах Shake Shack в Ню Йорк, сега не беше зле. Мисъл, беше си... да ти кажа, не е моето. Сега правил съм ревю на него. Ява ли си кръмбъл? Не, кръмбъл, не. Какво е това? Гадно е. Онези известни бисквитки. Всъщност, Mixed Feelings, защото са супер популярни. Тези кръмбъл куки с розовите. Не са ти излизали кръмбъл куки? Не са. Кръмбъл. Нищо, ама бяха гадни. Аз пак ти казвам, аз бях в едно село в Аляска, тото и там кръмбъл може би е... в Ню Йорк. Да, не се сещам. Но мое или Кейнс или In-N-Out като фастфуд. Ти за In-N-Out ли си, реално? Да, на първо място. Join the Juice е готинко. Има го в Ню Йорк. Не съм го пробвал. Да, аз такива работи. Аз мислех, че съм пробвал доста работи, ама всеки ми ги споменаваш. Не съм пробвал всичко. Ма това е... Панера. Плюса на да живееш в село е, че се храниш по-здравословно. Явно си панера. Не, какво е това? Това е един много як ресторант, защото е между ресторант и фастфуд и примерно за $10 си взимаш салата, супа и някакво хлебче и имат или салати, или сандвичи, или супи и са в някакви такива комбо менюта, където са до $11. Това е някой студентски стол. Нали? Не, това си е супер известен фастфуд чейн и много ядахме оттам, защото супичка, салатка. Имаха гръцка салата, европейска салата. О, да. И аз понеже нали, европеец трябваше, така да не взема европейска салата. Звучи готино. Не. Между другото, нашите бургери в ресторанта, където ги правихме, буквално бяха на вкус като In-N-Outските. Не знам какво направихме, ама... Защото нали, аз In-N-Out не бях опитвал, първо бях опитвал нашите бургери и наистина доста наподобяваха нашите. Така. Направих малка реклама. Шеф гледаш ли? Храната, това е друго нещо, което мислех, че ще е гадно, а всъщност е окей, че храната в Америка е найс. В нашия ресторант беше доста вкусно. Къде си ходил? През последните 2 години си бил? Да. На много места ли обикаля? Първата година нямах възможността много да обикалям, но обиколих места в Аляска. Ходих на ледник, кацнах на планината Денали с самолет и такива неща, където всеки в самото градче,
Аз му казвам някой път грече, някой път селце, защото нали, в Америка е вилич. Също. Да. И всеки трябва да го направи това. това. Да не обикаляш? Тогава имах проблеми с университета, трябваше да се прибера. Да. Което пак могат да се разрешат, понеже аз бях на бригада, върнах се и си ги оправих. Нали, пак всичко видях. Така че университета не е толкова, не е пречка през повечето време. Не съм влачила изпити. То не беше довлачен изпит, то беше с записвания, имаше малко така, трябва да влеза в много подробности. Да. И така обиколих бях в Ню Йорк. Nice. Да. И за първата година, защото трябваше семейни неща да се прибера също. Мисля, не мога да обикарам толкова много. Но само успях в да отида в Ню Ню Йорк. Йорк. Да, но само в Ню Йорк успях да отида. И втората година вече се раздадах на Макс. То не беше, нали, западното крайбрежие, всичкото. Почнахме от Вегас, после отидахме в Калифорния, Лос-Анджелес, Сан-Франциско, минахме през националните паркове, Зайон, Гранд Каньон. Даже сега в момента ми бягат. И аз започвам да забравям къде съм била. Аз почвам наистина. В Хавай бях, където ми беше мечта. Бях за една седмица в Хавай. Много хубаво беше. Топ една дестинация, препоръчвам на всеки. Иначе да, накрая пак приключих с Ню Йорк, защото трябваше да видя и Бруклин, по-малките кварталчета. Така че трябва да се обикаля, не можеш да не обикаляш. Това ми е мотивацията. Аз познавам хора, които са ходили 4 години на бригада и 3 от тях не са обикаляли. Директно от самолета за България, четвърта обиколиха 4 града и ми казаха, човек, аз наистина много съжалявам, че не обиколих и първите години. Какво са изпускали? Да, защото сега, докато пак имаш възможността да се върнеш, нали, по-нататък в живота, но като си студент е друго. Да, наистина. Особено като си даже и първа година студент, изведнъж на 19 в 20 в друг град, да речем София, се озоваваш в LA. Помня, първият ми полет беше от JFK в Ню Йорк до LA и аз съм на първата си бригада на 19 и съм като как съм на 19 на полет от Ню Йорк до LA в момента? Доста впечатляващо. Много е диво. Аз до тогава не бях работила, бях пътувала обаче в Европа и това ми беше първото такова огромно пътуване. А ти сама ли замина? С приятелка. Да. Между другото, много добре е да замените с някой лично за мене, защото този приятел ти е като винаги можеш да се оплачеш на него и сплотени сте, заедно сте, каквото стане, ще го преживеете заедно. Зависи от човека. Има хора, които се карат и после не са заедно. Не знам, лично за мен беше ми по-спокойно, защото все едно имаш гръб, реално. Макар че супер много познати ходиха сами и си станаха групичка с хора, примерно от Тайланд, от някакви други държави и си пътуваха заедно и много се изкефиха. Това е и другото, но защото аз, примерно, като отидах там, бях с мой добър приятел, обаче се запознахме и с други хора там, пък с тях им станахме много добри приятели, които до ден днешен си излизаме. Нали? Говоря и за българи, говоря и за чужденци, където си пишем с тях, защото сега е малко трудно да излезем, нали? Всеки ден с тях. Но с българите си станахме много добри приятели и... Много готино. Да, наистина е много готино, защото пак приятели, които могат да ти останат за цял живот. Да. Добре, значи един съвет към бъдещите бригадири – пътувайте. Пътувайте колкото можете. Ще имате готини приятели, готини истории. Да, задължително. Ти там, това много ми харесва за бригадите в Америка, защото ти реално не можеш да разчиташ на никой, освен себе си, за неща, които са много важни. Примерно трябва да отидеш да си отвориш сметка в банката. Ти, по принцип, не знам, но повечето, включително и мене, мамо, може ли ме удариш на рамо, как да си отворя сметка в банката? Не, ти отиваш там, реално в друга държава, с документи и трябва да се оправиш сам. Това беше изненадващо лесно. Да, изненадващо лесно беше, наистина. Те са свикнали с студенти и с такива, подпиши тук и стана. Но самото, реално, правиш мисълта за това нещо. Не, правиш неща, които по принцип се изиска помощта на някой твой възрастен, дали ще е родител, дали ще е баба, дядо, но ти отидеш там се справиш. Друго, живееш, работиш, това кали характера. Реално и часовете, които можеш да работиш, всъщност не са много малки, нали?
изведнъж някои хора, където не са работили и 1 час през живота им, И накрая 12 часова смяна. Но то аз си го избирах. Да, и накрая си казваш, само 12 часа ли ще ми дадеш? Да. И реално многото работа на мене, като влезеш в една такава... Някакъв ритъм. То направо си е маратон. Не знам как работи. Аз в България не виждам как бих работил толкова. Там някакси не го усещам. Да, там наистина не го усещаш. И не знам как са минали твоите почивни дни, но моят полупочивен ден, където през повечето време беше много скучно. Ти си като няма какво да правя. Няма какво да правя сега. Всички приятели са на работа. Да, буквално всички са на работа. Сега какво ще... И съм легнал и така на леглото и седя и гледам тавана и си казвам добре, ами сега какво? Пак ходихме до Бостън, до Ню Йорк в почивните дни, така че... Бостън, който не е в Аляска. Да, ние ходихме до ледници. Така си е. Ние, повече от Вегас до LA, отидахме с автобус и беше $15 за билет. То $15 ли бе? Фликсбъс. Аз до Стара Загора ме взимат повече. Нали? Аз това казах. Ама той има флексове там? Да, ходихме после от LA до Сан Диего с пак такъв автобус и беше $15-20. Не, това... Ние сме и с куфари. Записвайте. Флекс, да. Но между другото имахме хора в Аляска, където по средата на зона бях се запазил на концерт на The Weeknd и пак отидаха. Така че дори да си в Аляска, пак може да отидеш на концерт на The Weeknd. Аз така отидах в Канада. Да, реално. Просто казахме на шефа ни, окей, лей 3 дни да си вземем почивни, за да отидем до Канада и той, що ме казате предварително, няма проблем. Да, и винаги има някой студент, който ще си каже, добре, аз ще работя на тяхно място. Така, че... Да, всеки иска допълнителни часове. Въпросът е, че даже ти може да го избереш. Да кажеш, вземи ми смяната. Да. И това сме правили. Беше ли летял на такова голямо разстояние преди? Да. Аз не бях. Аз бях до Австралия. Даже по-голямо разстояние беше. Аз бях много кален. Имах 13 часа полет, после още 12 часа полет. И реално аз самолета, всичко така, качвам се в самолета, вече съм удобно настанен в седалката и пускам нещо за гледане и само правя така. И се събуждам след 9 часа, изглеждам някакъв филм набързо и вече съм кацнал. Не, беше първото такова голямо летене, обаче тогава имах страх. Аз как ще стигна? В смисъл, летяла съм до европейски държави, които нищо общо. 2 часа. И на летището на Истанбул има толкова много табели, кое как, къде, какво. В главата ми беше, то е огромно, как ще се оправя? И то се изи. Буквално лично в Истанбул има от тези информационни табла и като натиснеш трябва ти примерно B3 и ти казва на къде е. И ти казва, правите една голяма черта, изкачвате се по асансьора, да речем, после наляво и ти отиваш там. Има толкова много информационни табла, че даже да не запомниш целия път, може да намериш следващото и пак да те оплътя на там. И особено в който никога не е летял на дълги полети, дава ти храна. Няколко пъти. Сега един съвет от мен, тази храна винаги да се изяжда, защото не знаеш кога ще ядеш после, нали, особено. Мале, ако я проспиш и после си като не. Да, винаги трябва да си наштрек с храната. Ако чуеш пилешко или телешко, почваш да се обръщаш така, откъде ще дойдат. Имаше такава me when I'm sleeping and I hear in my subconscious chicken or rice. Да, имаше с телефона един си беше оставил и така беше заспал. Please wake me up. Не, беше направо си казал chicken. Да, направо да му го оставят. Ти с коя компания пътува? Всеки път Turkish. Turkish? Suzy Covers. Да, Suzy Covers, Turkish. Между другото, турците имат най-добрата храна за дълги полети. Да, брутално е. Имат най-добрата храна. Аз съм пътувал с Lufthansa и те имат добра храна, обаче на турците. Веднъж турците имаха кебабчета. И сме яли на полет за Америка кебабчета. Да, наистина. И мисъл самата храната наяжда, защото ти пътуваш все пак 12 часа, 13. Да, някой като си помисли, нали, храна в самолет не е нещо, не е гадна, даже изненадващо много добра. Тая храна в самолета, особено от Turkish Airlines, ще ти липсва в Америка. It hits different. Да. Не знам, като най-ценен съвет за хора, които първа година ще ходят на бригади, наистина да очакват неочаквано, защото в един момент може и всичко да се провали. Сега
Не може да си... Позитивизъм. Ами не може да си с мисълта, че всичко ще ти е окей Да. и ще, нали, пей сърце. Има моменти, където ти трябва да се справиш сам. Нали, аз лично нямах проблем с банката, ти нямаш проблем с банката, но някой ще има проблем с банката и пак се справя сам. И за мен това е много важно, защото на тези години, като се справяш с трудности, ти изгражда характера. Да. Затова, освен че работиш много, освен че се оправяш сам, имаш... в негативните неща може да намериш много позитивни след това. Пък и звучи шокиращо, обаче докато го действаш на момента не е толкова... Аз имах проблем с намирането на нов хаузинг и просто разпитахме, намерихме и сменихме, нали? Отстрани звучи, оле, трябва да си смениш квартирата, а всъщност не беше толкова непосилно трудно, колкото някой би си представил, така че... Ами... Каквато и да е ситуацията, се има как да си намериш после решение. Да, че си сам. Наистина е така и сега, примерно, ако ти кажат в момента, нали, с целият ти опит, трябва да отидеш в някой град в Калифорния и трябва да се оправиш сама. Ти ще го направиш. Ти вече била си, в смисъл, изпада си подобна ситуация, знаеш стъпките и може да се оправиш. Дори и от, не знам сега колко смешно ще прозвучи, ама от София да се преместиш в Варна, пак ще се оправиш. Лично за финал, за мен най-доброто нещо, което може да направиш в студентските си години, е да отидеш на бригада. Поне един път. Банално, но факт. Банално, но факт. Ми то толкова... Това ли беше? Ако това видео събере 10 трилиона лайка. Аз бях Петър Стайков. Благодарим, че бяхте с нашата емисия. Ще се видим следващия път. И ако това видео събере 10 000 лайка, какво? Ако това видео събере 10 000 лайка, отивам на бригада. А то не снима, бе? Да. Бригадата е толкова hot experience, че...